Току що станах и не знам точно кога ще гледате този клип, защото вчера вечерта преди си легна, пусна да се качва в YouTube, защото тук интернет е доста зле и в момента е на 28%. Крача се от вчера вечерта. В момента е сутринта. Да, не този клип. Логично да не е този клип, който в момента гледате предишния. Но, да, проблема е, че тези острови са много отдалечени. И затова има 90% от животните тук и няма никъде другаде. И явно, понеже са доста отдалечени и интернет е доста зле. Дръгнах в хотела и отиваме на някакво място, ще има някакво плуване и нещо такова. В момента закачихме някаква лодка. Тук пътуваме, има закуска. В момента отиваме ето там. Абе, там ли отиваме? Не, значи не отиваме там. Как нещо не съм избрал. Дадоха ни да отидем ето там. Уха! Много яко! Качихме се на някакъв вулкан и тук камъните са адски тежки. Упс! Я, да. Изпуснах камъка. Добре, това не беше добре. След 378 стъпала стигнахме до тук. Струваше си. Тези кръгчетата долу са кратери на вулкани. Слизаме. Много паре да стигаме. Аз се хлъзга наистина много. И... да, ако може да се прибавим. Слезнахме отгоре и отиваме ето там да плуваме. Сега ще правим шторхелик, като баската ви вирише на бензин и ви щипа на лицето. Доста по-бързо от мен. Това е пингвин. Къща излезнахме от водата и не исках да си правим снимка, ама... Прибираме се. Влезнахме от лодката току-що и аз съм доста изгорял. И така, на мартеници съм изгорял. Е това, да изгориш на мартеници. Кой ходи на море през март? Така, интересно се този уморителен ден и дълъг. Колко ли ще се качи клипа, на колко ли процента ще е? Така... момент, и то е на 75%. Добре, отиваме на вечеря и интересното е, че интернетът ни е адски слаб в стаята, но се хваща на две преки от хотела, хващаме интернет. Прибираме се от вечеря. Доста време вечеряхме, 2 часа и половина. Тук се чака адски много, за каквото и да било. И така, сега ще видим точно до къде е качен клипа. Клипът ни се качва вече от 23 часа и е на
91%.